Дори и да не сте професионален ремонтен бормашина, тази бормашина ви позволява лесно да пробивате и монтирате в стоманобетонни стени, използвайки само електрическа бормашина. В миналото ремонтното пробиване често е водело до прегряване, изгаряния и напукване на плочки. Тази остра бормашина с 4 остриета напълно решава тези проблеми, разработена от марка с над 40 години опит. Тази бормашина е с ексцентричен дизайн на острието за прецизно, неплъзгащо се позициониране. Нейните 12 остри режещи зъба бързо увеличават контактната площ с материала. Двойните U-образни спирални дренажни канали бързо отстраняват отломките, поддържайки свредлото остро и предотвратявайки счупването на острието. Удължената конструкция с 12 см значително подобрява удовлетвореността на потребителите, позволявайки по-високи скорости на пробиване и лесно боравене с 90% от материалите. Пробиването на стомана и бетон е лесно. Монтажът на врати и прозорци от неръждаема стомана и алуминий е толкова лесен, колкото пробиването на дупка във вестник. Пробиването на кубичен камък е без усилие. Пробиването на стъклени врати и прозорци ефективно предотвратява напукване или отчупване. Пробиването през дебело стъкло е лесно. Пробиването директно през гранитни плотове не изисква охлаждане. Пробиването през неръждаема стомана е толкова лесно, колкото пробиването през кутия. Пробиване през дебел мрамор, пробиване през метал, пробиване през плочки, пробиване през бетон за лесно окачване на осветителни тела, пробиване през керамика. Многофункционално свредло, просто го прикрепете към вашата бормашина и сте готови. Това първокласно свредло вече е налично. Тази известна марка е издръжлива. Едно свредло може да издържи до 3 години, без да се повреди. Не пропускайте, ако имате нужда от ремонт или монтаж.